ваши молитви. Тази вечер словото ще бъде за това, което имате. В известно време имах побуждение от Господа да говоря нещо, което не си спомням да съм чувал в сегашно време в християнските среди. Това е думата и обяснение и проповядване върху тази дума, която е гръцка дума, която се казва синергия. Не знам къде да започна, но това, което видяхте, е точно описание на другата синергия. Когато заедно успеем да се докоснем, да бъдем заедно в едно и също нещо. И в цялото това нещо да се получи повече, отколкото сме по-отделно. Но нека да започна един по-голям увод. Преди това, кръстил съм тази вечер проповедта и получението по последния нетрадиционен начин. И то е по повод виждането в интернет на модерни заглавия, като Исус е бил бизнесмен и някакви подобни неща. Много покорно случи, аз се покорих. И реших и аз да провокирам менеджмент на Божието дело според апостол Павел. Звучи малко така, шумовито, но е твърде сериозно. Нека да наведем глави и да се помоля. Святи Небесни Татко, желаем да се докоснем до Твоето Слово. Желаем да ни говориш, да ни откриеш Твоите истини и това, което имаш ти за нас. Молим Те, Святи Небесни Татко, да чуем Твоя глас. Молим Те, Господи, разкрий ни Словото Си по начина, по който си го разкрил на Твоите апостоли. Моля Те, Боже, моя глас да бъде ехо от Твоя глас. Да не говоря неща от себе си, да говоря това, което Ти си ми казал. И ако се случи това, нека и моя глас да бъде като ехо в сърцата и душите на моите брати и сестри. В името на Исус. Амин. Амин. В началото на 90-те години на 20-ти век, тези от вас, които сте отворено вярващи, с настъпващата свобода и демокрацията, настъпи свободата за църквата. Съживлението на 90-те години, 92-та година, много от вярващите се плод на тогавашното съживление, нали? Някои от нас си го спомни на това време, други може да прогледат видеоклипове или да изпитат. Тогава се появи в християнските среди една до тогава нечувана дума, но много добре звучаща, пасваща на, как да го кажа, на съвремето. И тази дума беше коя? Някой спомня ли си? Не беше рядкост някой да те срещна, да те запита как си брат, примерно сме се виждали от известно време, и нали, как си, какво правиш, на какво си лидер? Помниш ли си този момент? Имаше такъв момент, в който всеки беше лидер на нещо. Всеки се обличаше по лидерски конференции, по църквата от своето състояние на, как да го кажем, на невъзможност да изрази себе си, беше излезнала и сега трябваше да има хора, които да бъдат водачи на църквата. И думата лидерство твърде много зае, така да се каже, вниманието на християнските среди. Не знам ли си го спомняш от това нещо или не си го спомняш. Лидерските конференции и само аз си го спомням. И само аз съм забелязал това нещо. Това, което тази вечер ще направя, ще фиширам друга дума. Дума, която все още не е позната в християнските среди. И тази, това е думата на гръцки, звучаща синергия, синергон. Буквалният превод е съработник. Тогава излезнаха напред лидерите. И днес сме свидетели на една църква с изявено лидерство. Лидерството в църквата, в много църкви има силни лидери, така ли? Тези, които станаха силни лидери, събраха около себе си. Големи множества, тези, които са по не толкова отявлени лидери, не успяха да съберат толкова много множества. И църквата се превърна в църква от лидери. Така ли е? Не е така. Има лидер, има църква. Няма лидер, няма църква. Това, което обаче аз искам да, както го кажа, една от целите ни, една от причините да започнем християнско учение Път на святост,
Е, понеже сме видяли в миналото малко по-различно функциониране на тогавашното Божие семейство или на тогавашното Божие дело, според както казах в заглавието, менеджмента според апостол Павел. Менеджмента или как се движеше църквата, какво беше важно, как църквата взаимодействаше вътре на себе си, според апостол Павел ще разгледаме. А причината да го разгледаме, понеже съм свидетел от близкото минало на нещо, което е точно по този начин. И за да, как го кажа, за да ви кажа какво правя, има два начина. Много проповедници тръгват от добрата идея и след това отиват в писанието да обосноват добрата си идея. Виждат, че нещо е полезно, виждат, че нещо е, как го кажем, актуално, нещо, което грабва слушателите, нещо, което е полезно и го слушат, защото веднага казваш, а това е, което ни трябва да разбера. И след това отиват в писанието да намерят корени на тази идея. Другия вариант е, не знам дали сте запознати с този вид, другия вариант е четене на писанието и оттам изваждане смисъла за какво става дума. Има две ловки в този случай, едните от идеята, така да не намерят как да го потвърдят в писанието, защото може да се окаже, че тая идея не е цяло в писанието и не е извлечена от писанието. Другите може да изпаднат в съсухреност, да четат писанието, без да има приложение, без да се намери приложение и обикновено вярващ човек да каже, а това е за мен. Аз ще го слушам, понеже мога да го приложа. На тази вечер ще започна като вторите, които по-нехариствам, за да бъда, как го кажа, за да грабна вашето внимание. Но истинската причина да започна това и да го нарека по това начин е точно правилният екзегезис. И ще дам определение на думата екзегетика. Ще въведа още един термин, който е от старогръцки, буквално екзегетика. Екзегезис, тълкуване, изложение и е раздел от богословието, чието предмет е изясняване и тълкуване на текстовете на свещеното писание в Библията. Тълкуването от цел на изяснение на истински смисъл на Светото писание се постига по два основни начина или способа. Първо, чрез граматическо изучаване на езика, който са написани в тези текстове, с цел тълкуването и в цялостни контексти на произведението си реч. Какво се казва там? Това е екзегетиката. Другия вариант е чрез историческия метод, който позволява изучаването на историческите реалности и породили създаването на тези текстове. Това е правилният екзегезис. Сиреч, нашето вярване трябва да произлиза от тези неща. Какво казва Библията и в какъв контекст го казва? Как е звучало в ушите на тогавашното съвремие? Това е извличане или сиреч. Така го казва, ние го извличаме като смисъл и така го вярваме. Другото е афиширане на силни лозунги, които не са обаче извлечени директно от писанието, малко приличато не са и цяло. Виждате ли сте ги и двата начина или не сте забелязвали или не сте се замислили? Така че тази вечер ще приличам на вторите, тези, които хващат идеята, за какво се намират, но всъщност, преди да го направя това нещо, съм, както го кажа, съм се пресекул от многото пъти, където съм намерял тази дума, приложена. Видял съм го как е модела в Новозаветната църква. Видял съм го, след това съм преосмислил, че това съм виждал да се случва пред очите ми в старите събрания. И след това, известно време така, търсен вариант и може би сега момента да ви споделя тази моя идея за разликата между това, което виждаме в съвремето, това, което смятам, че апостол Павел, като такъв, на когото Бог е дал да види, да проумее тайната. Моето проумяване, казва апостол Павел, в тайната. Тайната, това е църквата. Христос между нас, надеждата на славата. След като този, на когото беше дадено да проумее тайната, със сигурност беше проумял и как църквата взаимодейства помежду си. Нали, съвременното на менеджмент, нали, как нещата се движиха вътре в това тяло, наречено църква, между тези вярващи. Да вмъкна още нещо, може би в кръга на шегата, но думите менеджмент и маркетинг, дори да звучат твърде икономически или така светски, са толкова много залегнали в съвременните християнски общества, че не може да си представи.
Според вас кой е менеджмент? Управление. Маркетинг. Това се иска, това произвеждаме. Актуални сме на пазара. Има една разлика обаче. Да, това са църквите построени на този принцип seeker friendly. На английски звучи така. В България никой не го използва. Има ни големи, голяма верига Yellow Creek. Бързо растящи църкви, които са използват този подход. Търсят какви нужди имат хората, които идват, задоволяват нуждите, църквите са пълни. Така ли? Или не? Виждаме ли стигане на тези нужди? Значи още не е дошло до тук. Значи ви казвам в адванс, неща да ги видим. Един проповедник казва, има един, само един, който е сикър, който е търсещи. Кой е търсещи? Трябва да сме приятелски разположени към него, бидейки приятелски разположени към него и очаквайки да му угодим на него, seeker friendly е предразположен към този, който търси. Ние трябва да сме буквално адекватни, който дойде да го гърнем с всичко, което има нужда, за да отворим на нуждите. Сочен към тези, това са съвременните църкви, това е маркетинг, докато старите богословите твърдят, че ние трябва да сме, как да го кажем, загрижени или основно насочени към този, който е единствено търсещ, който ни е намерил, и тогава всичките нужди на тези, които идват, те ще бъдат посрещани. Това са двата вида, как да го кажем. Старите вярващи са търсили Божието присъствие. Те не са били толкова загрижени за това какво ще дойде они или они, като дойде, ако го сложат някакво ограничение, дали ще го изпърват или ще го предизвика да дойде или да не дойде. Те са били загрижени за какво ще каже самогъщи. Така ли? Сега разбирате ли за кого говоря? За едните и за другите. Църквата излизаща от един такъв етап на фокусиране върху самогъщия, как да се угоди на него, бидейки в самоля, започва да се фокусира върху тези, които идват. Да, наистина, ние трябва да ги обичаме. И тази вечер ще говорим за модела на църквата на според апостол Павел. Като го направим по екзегетическия начин, изследване на думата, какво означава тази дума, как се прилага тая дума, какво е значението и тогава ще осмислим какво са имали предвид и как са се движили. Не знам дали да се отклони още малко, да ви дам още две определения. Разликата между менеджер и лидер. Искате ли? Интересно ли? Това съм ги извадил от интернет съвсем такива светски определения. Каква е разликата между менеджер и лидер? Бизнес лидер или менеджер? Еднакви ли са или различни понятия са? Да разгледаме определените за лидер и менеджер. Менеджер определени. Менеджерът е човек с законна власт в официалната организационна структура, комуто е възложено да планира, организира, направлява, измерва, контролира работата на група хора за постигането на предварително зададена цел. Менеджерите се занимават предимно с неповеренчески проблеми. Менеджер произлиза от менедж, ръководи, управлява. Коренът на дума е мен, човек. Буквално е менеджер, ръководи хора. Лидер, определение. Лидерът е човек с ясна цел и последователи. Лидер произхожда от лид, водя, кара, убеждава. Възникнало като определение за водачите на политически групи и партии. Личността на лидера, неговата ценностна система и личния пример предопределят уникалността на лидера. Уникалността е и причината за ограничения брой определение на понятието лидер. Бизнес лидер определение. Бизнес лидерът има отговорности на менеджер, но притежава и уменията да създава предизвикателни цели и да вдъхновява членовете на своя екип за постигането им. С други думи, да създава последователи. Лидерът създава визия, вдъхновява, наставлява, зарежда се с енергия и дава възможност за изява. Лидер дава възможност за изява.
Бизнес лидерите се занимават предимно с поведенчески проблеми. Като слушате това нещо, особено второто определение, прилича ли ви на нещо, което се случва в църква? На мен много го прилича. Да си го признаем, просто това е съвременната църква, не е ли така? Така ли е? Тези от вас, които сте запознати с нещата, които се случват. Това тук го чета не от църковен сайт. Това не съм намерил някъде, просто писах това нещо. Това, намери, това са типично термини, които са от това общество, от бизнеса елите. Виждате ли колко много това нещо е в момента в църквата? Забелязвате ли? Четейки това нещо, ми казвам, не, не, това е, това е нашия пастор. Това е той. Това е човека с посоката, човека, който знае, човека, който събира хора около себе си. Хаби! Няма да чета другите неща, които са така. Типични бизнес неща. Разликата между менеджера и лидера и актера. Пак ще почита менеджера. Менеджер определение. Менеджерът е човек с законна власт и официална и организационна структура, комуто е възложено да планира, организира, направлява, измерва и контролира работата на група хора за постигане на предварително зададена цел. Менеджерите се занимават предимно с непобеденчески проблеми. Менеджерът е човек, който от него не се изисква да блести. Той не разпределя и не дава, не разпределя изявата на останалите. Тя вече е регламентирана. Разбираме ли колко съвременното християнство, такова каквото виждаме, е заприличало на модела лидер, не на модела менеджер. Виждаме ли? Сега ще ви задам още нещо. Тази дума, ще се опитам да дам определение на тази дума с задачата за вас да мислите, ако е истина това, което казвам, че тази дума описва това, което апостол Павел от вдъхновение от Бога имал за работата на църквата и функционирането на църквата, коя от двете характеристики, лидер и менеджер, повече пасва и повече се приближава до това, което тази дума в себе си съдържа. Почваме с още определение. Синергия, синергизъм, това пак от светска, това са светските терминологии. Се страх си не погледва, че не отпока. Държи за Библията, към пълни църквата са светските терминологии. Спокойно. Това искам да покажа колко много светска терминология има в църквата. Ние сме изсвикнали. А сега в момента ще говоря дума, която е има в Библията, но не сме изсвикнали. Сега първо ще давам терминология на думата синергия. Синергия, синергизъм, съвместно действие, при което крайният резултат или ефект или отговор е по-голям от сумата на ефектите или отговорите, предизвикани по-отделно от всеки агент или фактор. Или пример, 1+1=3. Звучи алогично, нали? Но това е точно обяснението на думата синергия. Това е значението на думата синергия. Когато двама човека, правещи нещо заедно, могат да свършат повече, отколкото ако са по-отделно на половината от това. Основно това, първи път преди много години, един човек от Индия, мисля, че беше дошъл, и за първи път чух тази дума там, в негово получение. Мисля, че не знам 90-те години. Християнин, брат. Спокойно, няма да ви карам да слушате други. И всъщност си, за него не си спомням, но за първи път чух тази дума синергия. И той описваше нещата така. Свързано е с конните или състезания, или как би го обяснам. Пред нашия Бог имаме малко по-широко от платното, което не се използва. И на тази част преди известно време видях струпа на голяма тълпа и коне. Какво правеха?
двойка поне, завързана голяма тежест или някакъв циментов блок, колко могат да я, на колко разстояние могат да я изтегват. Смисъл на думата си за енергия е, че ако примерно този блок тежи 500 кг, двата коня, хващат и го тегло. Задъхват го на това разстояние. По 250 кг, ако тежи един кон, сам няма да може. Цифрите са условни, може би става дума за по-големи. Но идеята е, че когато са двата заедно в някакво синхронно действие, могат да затеглят повече, отколкото всеки един по-отделно. Това не ви го казвам като теоретично, това е наистина се случва. Като медицински термин може да се говори, съм срещал да се говори за синергия на мускулите. Когато ръката трябва да се придвижи, да направи някакво движение, всички мускули в точно определен начин въздействат и заедно това движение се осъществява. Се опитам да направя директно в Википедията. Да влезна, да ви губа времето. Интересно ли ви или не? Смятате ли, че е полезно или не? Събудих ли ви интерес ли ви на тях още? Синергия. Използвана в бизнес приложението е, когато имаме екип и този екип, когато успее да се сработи, става чудеса. Всички вътре са и могат да направят много повече, отколкото ако ги сложите тия хора отделени, им зададете по-отделни задачи да свършат, когато работят в екип. Това се използва в бизнес курсовете. Хората тази дума я използват. Този подход го използват. Тази дума. Отиваме в нашето любимо четиво. Библията. Свършихме с интернет, определение. Искате, мога да ви дам още, но да не губя време. Все пак една проповедка трябва да е повече от един час, иначе загубвам вашето внимание. Според експертите. Даже 30 и нещо минути са много. Влизаме в любимата библейска програма и записваме една дума. Съработници и съработни. Излизат 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво. Напиши. Съработ. Защото има съработвам, съработни. Ето имаме тук директно, вместо да ви убеждавам, че е така. Малко ще изчакаме. Съработ. Повече да дам, ти искаш ентер, да видим какво ще излезе. Така, Римляни 16:9. Преди това няма ли нищо? Съработник, съработ. Защото съработник ограничава, защото има съработници и в този случай те са изключили. Съработници. Така. 3 Йоан 1:8. Ние прочие сме длъжни да посрещаме. Ние прочие сме длъжни да посрещаме такива радостно. Ама на случай към на това само. Нищо ще се справим, Важното е това, което видях, дай Боже да го видите и вие. Picture. 3 Йоан, 1 глава, 8 стих. Ние прочие сме длъжни да посрещаме такива радостно, за да бъдем съработници с истината. От тук хващаме тази думичка съработници. Отиваме в самия текст и даваме опция
Трябваше да ми изкарам директно от моя компютър. Ревион 3.1. На гръцки, 8 стих. Я на гимнасте синерги с тим алитие. За да бъдем съработници с истината. Точно тази дума. Гръцки може да ви изкарам, жена може. Плюс. Кой стих? 3 Йоан 1.8. В момента той ми е съработник. Така, генерали. Къде си бе? Трета глава е Йоан. Трето послание на Йоан. Трето послание. Коя глава? Това е само... Готово. Осми стих. Така. Синерги. Виждате ли тази? Синерги. И когато направим обратно търсене, копираме тази дума. Обратно в търсачката. Тези от вас, които ползват компютър, ви става ясно какво правим. Обратно в търсачката и задаваме търсене на гръцки, намираме навсякъде, където тази дума е използвана. И в този случай имаме обективно, както го кажем, определение за думата. Какво означава тази дума? Аз се връщам в търсенето на български. В 1 Коринтияни 3.9 казва така, защото сме съработници на Бога, както вие сте Божия нива, Божия здание. Първото нещо, което откриваме, е, че ние не сме лидерите, които водиме някъде хората, които имаме нашата идея, които имаме нашата магнетичност, ние сме съработници с Бога, което означава, че Бог работи, а ние се опитваме да бъдем в синергия с Него и да работиме както Той работи. Ще ви подскажа нещо, което Исус правеше. Казваше на учениците, каквото виждам да върши Отец, това е върша. Същия принципа на действие в Божието царство. Това в православните среди е доста така изразено като доктрина, че човек е съработник с Бога. В евангелските църкви тази доктрина е много разъдена. Някой не чува това проблем? Никъде, за съжаление. И затова моята мисля тази вече е както на времето думата лидер, дойде в християнските среди, аз да издигна лозен и да издигна думата съработник. Да влезе отново там, където е мястото в църквата, защото апостолите се използвали. Значението ли, това, което се крие за тая дума, всъщност се стояло в основата на взаимодействията на тогавашните основни герои на вярата. Първо те се вижда за себе си, апостол Павел вижда себе си като съработник на Бога, което означава, че Бог работи, аз се опитвам да се впиша в неговата работа, за да стане пам. И стане нещо, стане пробит, да се случат неща. Първото нещо, ние не сме сами. Ние не сме такива, които водим, които правим неща. Ние се опитваме, основно, ако искаш да бъдеш сега християнин, ако искаш да бъдеш успешен в Божиите очи, запомни това едно и запомни това действие. Ние сме съработници с истината и ние сме съработници с Бога, което означава винаги да търси, да се хванеш, да видиш какво Бог прави, да правиш ти. Правиш ли това нещо? Ако това ти е цел номер едно в живота, няма как да се отклониш, нито пък да изпаднеш нещо, нито пък да изпаднеш гордост, защото знаеш, че каквото и да се е случило, не си ти, който си го предизвикал, а ти си съработник. Бог е той, който го инициирал, ти си съработник с Бога. От друга гледна точка, не е ли уникално Всевъгъщи, който е направил небето и земята, и ти едно човешко същество, да си съработник с Него. Най-уникалното и най-голямото привилегие. Да, този, който с точност невероятна движи в средата, да успееш да се впишеш в
Неговия план. Това е. Нека това да бъде новата ми мечта. Халелуя. Продължаваме. Римляни 16:3. В момента вече правим екзегезис. Извличаме, виждаме за какво става дума, тая дума, къде се използва. Но за целта на правилния екзегезис, понеже тая дума не е използваема в съвременния речник, затова ми направих цялото това, как да го кажа, изясних какво се разбира по тая дума или как тая дума е използвана. Поздравете моите съработници в Христа, Исуса, Прискила и Акила. Апостол Павел в тези двама, Прискила и Акила, вижда какви? Не учениците, които той създаде или по някакъв начин донастави в Божия път, а вижда в тях съработници. Не вижда мисионерите, на които трябва да даде поредната задача или да им даде поредното разпореждане, което те да изпълнат, а вижда съработници. Както самовъщия, въпреки че сме малки човешки същества, чрез устата на апостола казва съработници с Бога. Така и апостол Павел, въпреки многото си постижения, може да каже за тези съработници. Римляни 16:9. Поздравете нашия съработник Христа, Урване и любезния ми Стахия. За този човек дори изобщо чуваме само тук. Човек обикновен, като мен и като тебе най-вероятно. Но Павел го нарича какво? Съработник. Съработник, което означава апостол Павел, който е апостолът, той, който е обиколено направил много неща, един който си човек там го нарича съработник. Какво би говори това нещо? Зачита това, което този човек, дори и малко, прави. Второ Коринтини 8:23. Колкото за Тита, той е мой другар и съработник между вас, а колкото за нашите братя, те са братевици на църквите, те са слава на Христа. Някой знае ли за Тит нещо? Тит е интересен пример. Се върнем на него малко по-късно. Филипяни 2:25. Счетох обаче за нужно да ви изпратя, брата Епафродита, моя съработник и сподвижник. Изпратен от вас да ми послужи в нужди. Епафродит, също един не толкова значим човек, както другите апостоли, той го казва, съработник. Тук се появява още една дума, подобна, наредена заедно с съработник, което означава, че е нюанс в тази работа, сподвижник. Направих си труда по същия начин да открия къде се използва. Сподвижник по-скоро е военизиран термин, някой, който заедно с мен прави подвизи. За пълговодец, за някакъв такъв. Сподвижник е един, с който заедно като се намерим, се окоръжаваме един друг да извършим нещо, което по-отделно ни е не сме чак толкова смели. Сподвижник е една такава подобна дума. Но по-скоро препращаща не към пасването на нашите сили, а по-скоро към усилване към смелост, към храброст. Дай тебе, Филипяни 4:3, дай тебе, умолявам, искрени ми сътруднико, помагай на тия жени, защото се трудиха в делото на благовестието, заедно с мене, и с Климента и с другите ми съработници, чието имена са в книгата на живота. От този текст виждаме, че имаме още една дума. Сътрудни, ако искате и ако успея, една от думите, която е използвана там, има още една дума, която се буквално реферира към нашата дума съработник, защото буквално корена на нея е работа. Съдолос, заедно който работи. Докато думата си на едно не препраща към заедна работата заедно, а по-скоро препраща към това процеса, който се случва в работата заедно, нашите синхронизирани усилия в работата ни заедно. Това е думата синергон или синергия. По-скоро момента на, как да го кажа, на пасване на усилията в една и съща посока.
Колосияни 1.7, както се е научили от нашия любезен съработник Апафраса, който е за нас беден Христов служител. Колосияни 4.7, що се касае до мене, всичко ще ви каже любезният брат и верен служител и съработник Господа Тихик. И Колосияни 4.11, Иисус, наречен Юст, от обрязаните, тие са единствени мои съработници за Божието царство, които са ми били потекли. Филимон 1.1. Павел, затворник за Исуса и брат Тимотей до нашия любезен съработник Филимон. Филимон 1.24. Също и моите съработници Марко, Аристарх, Димас и Лука. Дори Димас, който в едно от посланието пише, че го изоставя. Виждате ли апостол Павел как вижда останали? Виждате ли разлика в съвременното християнство? Моите съработници. Хората, с които заедно работиш, а не Павел, моите, как да му кажа, аз съм този, който ми разпорежда, те са тези, които вършат моята работа, които влизат в моето видение. Разбирате ли разликата? Пак връщам назад. Лидер е той, който има видение, води на там и разпределя задачата между хората. Има хора, които го следват. Павел вижда себе си като лидер или като някой, който вижда останалите като съработници. Виждате ли голямата разлика между това, което виждаме като съвременно християнство и това, което апостол Павел е, как да го кажа, е описал в своите послания. Една от целите на християнско общение е твърд на святост и да върне нещата, които виждаме, че са правилни, поне да ги сложиме като да бъдем глас, който казва хората и неща да имат вида. Ако искате, върнете се към тях. Не всеки ще се върне, не всеки ще иска. Защото тук на това място преди известно време дойде човек, който каза много силно слово. И накрая завършиха беше, а на моите хора това им хареса. И къде ще бъде краят? Едно от пророчета, едно от пророчета ти говори. Лошото е, че на хората си им харесва точно по начина, в който са си. И мнозина ще си останат в това. Няма да се вслушат в този глас и ще си останат в състоянието, в което съм. Ние сме призовани да променим, ние сме призовани да кажем. Ако някой чуе, който има уши, Исус много пъти казва, който има уши да слуша, нека да слуша. Ако някой хваща нещо от Святия Дух, нека да дойде до сърцето му, нека да влезе, да направи почва и да извърши това, което Господ го е призвал. Ако някой каже, не, това, което виждам, върви добре, окей, нека да върви. Един ден ще отиде и тогава всеки ще му бъде казано, какви имаше наставленията, имаше цялото, той е написано вътре, написано как са взаимодействали, как църквата взаимодействаше, как едни с други се отнасяха едни към други, как виждаха едните, как виждаха другите. Да си го направят по този начин на Господи и така. Тогава ще бъде твърде късно. Искате ли да ви покажа тип? Кой беше тип? Съработник? Да. В библейската програма, която много обичам, Control N, се отваря нов прозорец и пише на тип. Що ще го правя това? Не за да ви изнервям, а да ви подскажа, правете за себе си библейски изследвания, вярвайте според това, което Библията казва, търсете от Бога да ви говори чрез Словото си, а не чрез поредната вдъхновяваща книга. Книгите не са лошо нещо, но ако човек живее, неговата вяра е формулирана само от проповедта на някой, от книгата. Аз ви казвам, идва момент, в който, ако сте минали достатъчно време като християни, време е вашето вярване да е директно от Словото Божие. Пишем тип. Открити са над 1000 стиха. На ни натърсването точно по дума. Излизат само 4. Деяния 18.7. И като се преместиха оттам, дойде дума на някого си на име Тит Юст, който се кланяше на Бога и чиято къща беше до синагогата. Което подсказва, че който се кланяше на Бога и чиято къща беше до синагогата, не се казва дали юден или грък. 2 Коринтияни 12.18. Помолих Тит да отиде при вас и с него пратих брата,
тик ли притечели нещо от вас, не със същия ли дух се обхождахме, не в същите ли стъпки. Тук ни се подсказва, че този тип е бил изпращан от апостол Павел на определени места да свърши определена работа. Галатяни, 2-3. Но даже Тит, който беше с мене, ако и да беше грък, не бе принуден да се обрежда. Ето тук разбираме, че Тит е бил грък и е ходил с апостол Павел. 2 Тимотей 4.10. Защото Димас ме остави, като обид на сегашния свят, той отиде в Солун, Крискет в Галатия, а Тит в Далмация. Виждаме, че Тит е един, който бил намерен от апостол Павел, оставен в Божия път, или буквално Павлов ученик, така ли е? Така ли ви се подсказва? Нека да отидем в посланието на апостол Павел към Тит. Добавяме едно А, Тит Та, когато се говори за Тит, и списъка се разширява. Едно. Павел, слуга Божий и апостол Исус Христос за подпомагане на вярата на Божите избрани и познаване на истината, която е по-благочестен. Надеждата за вечен живот, който преди вечни времена е обещал от Бог, който не лъжа. А своите времена е ви словото си чрез посланието наречено поверено на мене по заповед на Бога нашия Спасител. До Тита, истинското ми чада по лошата ни вяра. Благодати ми да бъде с теб от Бога Отца и Христа Исуса, нашия Господ. Виждаме ли кой е Тит всъщност? Този, когато Павел нарича се работник, също се оказва Тит, истинското чадо на Павел. Някой, който е повярвал чрез Павел. Виждате ли какво смирение има апостол Павел? Този, който е повярвал чрез него, той е казал, моя съработник. Когато видите голям Божий човек, издигнал се на високо място, да има същото отношение, стиснете му ръката, отидете до него, защото това е истински Божий човек. Всички други са лъжци. Бих го нарекал съвсем ясно. Защото не правя това, което апостол Павел, според откровението, дадено му от Бога, правеше. Казах твърде силно дума. Бог да пази и аз да не съм така. Нека Бог да не го изтъкне. Боже, ако Твоето Слово е дошло до нас, да реформира живота ни, да поправи нещата, които по някакъв начин Той е сял, са повлияли. Ние го приемаме, приемаме това предизвикателство, да носиме Твоето откровение и да бъдем Твои. Дай ни сили, Боже. Първо ни дай сили да не бъдем такива, каквито нашето естествено, нашето човешко естество ни подканя да бъдем. Ни подтиква да бъдем, но да бъдем наистина Твои. В името Исус. Amen.